Кирито, ставаща битка, но в крайна сметка най-важното е постигнато, победа за България. Поздравления, за което... Какво значи тя вътре в съблекалнята, защото вярвам, че извън нея ще убеди много хора, че това, което гледахме в последния добой, не е реалността. Благодаря първо. Беше много тежка победата днес. Виждате колко се борихме. Особено второто полувреме успяхме да сами да си вкараме напрежение, да се наредим пред пенала. Чисто психологически може би се случи това нещо. И дадохме напълно инициативата на отбора на Люксембург да владее топката и да ни създава ситуации. Но радостно е за нас и вътре в съблекалната, че успяхме да вземем трите точки и успяхме да вземем победата след този тежък матч срещу Северна Ирландия миналия месец. И най-важното, пак казваме, че спечелихме матча. Завръщане за Андриан Краева в отбора, гол, завръщане за Георги Мянов, титуляр, силен двубой. Между другото, заради него ти беше преместен от ляво, да играем с обърнати крила, но да не говорим толкова в детайли. По-скоро тези момчета, които са обратно в отбора, как помогнаха? Разбира се, че помогнаха и се включиха много добре. Те са част от отбора. Това, че не са били някакъв период, не значи, че не са част от отбора. Виждате как играха днес. Краев кара гол. Миланов, опитен футболист, който може много да помага и в атака, и в защита. Мисля, че играха много добре и се справиха много добре. Наказан си за двубоя срещу Беларус, заради картона през първото по време. Как се чувстваш след това и смяташ ли да останеш с отбора и да ги подкрепиш в двубоя? Честно да ви кажа, даже не мога да се зарадвам на победата. Наистина не очаквах да ми даде картон. Ако трябваше да дава картон, трябваше на двамата. И на мен, и на капитана на Люксембург, защото той пръв тръгна да търси конфликт. Аз просто го бутнах да не се стига до по-сериозни неща. И съдията ми даде само на мен картон. Не знам очудващо защо. Разбира се, че ще остана с отбора и ще ги подкрепя. И ще бъда близо до отбора до матча в понеделник. Защото вярвам в момчетите и вярвам, че ще се справят и ще спечеля трите точки. И ние вярваме. Честит отново успех.